Здравейте от VIP Design, аз съм Петко и днес ще ви представя нещо невиждано до сега. Позволиха ни от НАСА, от Зона 51, разсекретиха специална книга, която беше скрита на Кналов там, и едно специално рязане. Давай. Ще покажа как се реже снатка за CD в CD за хапката на питбула. О, Боже! Защото много хора ме питат с бати Валю как ги снаждате, ще държи ли, няма ли да държи, покажи как е направено. Е, така трябва да стане. Благодарим на хората, които гласуваха за шпакловка или таван да пуснем. Много коментари имаше, пускаме таваните. Показвам снатката как се прави. Това е невиждано. НАСА разрешиха ни, викат давайте, показвайте им да може да вадат пари. Как се реже? Първо, долния край. Режем. Так. От другия край. Так. Това го махнем. Сега обаче Валю ги прави малко по-бързо, защото той ме фанал челно повече. Аз имах питбул едно време и затова. Много хора щяло да надува, щяло не знам си какво, после режем аглици. И сми го той. Ето го въртко. Щяло да надува, удета да се слагали. Сега ще покажа, да покажем едно парче. Ето го какво представлява. Бързо, лесно и вкусно. Няма ута, ще ковем 6 копчета, не знам си какво, не знам си що. Отдолу 2 копчета. Показваме, не надуват. Самия профил, като се запове, потова малко навътре, като мини картона слагал съм мастара, става топ. Дай да ми сега захапи ли хубаво? Ето. Леле. Става перфектно. Леле. Продължаваме с бати Валю да снимаме. Леле.